Лека нощ! Днес ще говорим за пътешествие, което никога не сте виждали, но такова, което се случва във вас всеки ден. И да, знам, вероятно никога не сте спирали да мислите за това. В края на краищата, кой си ляга през нощта, мислейки за пътя, по който поема парче хляб, след като бъде погълнато? Това е никой. Но ето ни тук, и за да стане всичко по-любопитно, това не е просто хляб. Това е български хляб, платен с онази коричка, която издава леко груб звук при начупване, и мека трохи с леко кисела миризма на бавна ферментация. Държите го все още топъл, с онова почти церемониално чувство, което съществува в простия акт на разчупване на хляба. Само че сега той вече не е част от културата, нито спомен за семейната трапеза. Той е на път да започне най-дългото и досадно пътуване в съществуването си. Така че, преди да се настаните, отделете малко време, за да се насладите на видеото и да се абонирате, но само ако наистина харесвате това, което правя тук. И коментирайте подолу откъде гледате и колко е часът сега. Винаги е забавно да си представим този разговор между хора, които са толкова далеч на картата, но толкова близки в универсалния навик да се хранят и... смилам. Сега, изключете осветлението, може би оставете този вентилатор да се върти мързеливо във ъгъла и слушайте шума на дъжда навън. Сякаш всяка капка отбелязва времето на това вътрешно пътуване, което ще направим заедно. И бавно, нека започнем. Отхапвате хляба. Той е по-устойчив, отколкото е очаквал. Пшеничното брашно, използвано в България, има различна характеристика. По-селско, по-малко рафинирано, сякаш запазва парченце от провинцията, все още присъстващо в текстурата. И този първи контакт, който изглежда толкова банален, вече е началото на великия процес. Зъбите скърцат, челюстните мускули работят и слюнката влиза в игра. Това е почти невидима течност, която започва да се разпада в хляба, преди дори да я погълнете. Амилазата, основният ензим, действа като тих разрушител, разграждайки нишестето на по-малки молекули, приготвяйки това, което някога е било пълноценна храна, в която да се превърне. Само биологични данни. Мислите, просто дъвчете. Но не, дъвченето всъщност е диалог между вас и тялото ви. Това е, когато мозъкът ви усеща какво влиза, освобождава сигнали, регулира количеството слюнка, подготвя стомаха, изглежда автоматично и е така. Но помислете за българските селяни от 19 век, които дъвчат хляба си с гъста бобена супа, вярвайки, че този прост акт е почти пакт за собственото им оцеляване. Храненето за тях е мълчалив ритуал на съпротива. И ето, и до ден днешен, всяка хапка, която поемате, е заредена с ехо от това минало. Има нещо почти философско в това начало. Държите парче хляб, дъвчете го, усещате как мускулите работят небързано. Текстурата се променя. Хрупкавият хляб се превръща в топла, влажна паста, а езикът помага да се позиционира всичко, така че да може да се погълне. Не изглежда като голяма работа, но помислете, пресъздавате процес, който съществува от хилядолетия. Тогава в българските села с тесни и прашни улички подобни хлябове се приготвят в общи пещи и всяка хапка има смисъл. Храната е памет, култура, оцеляване. И тук идва първото ексцентрично любопитство. В България, особено в селските райони, все още има традиция да се чупи хляб с ръце, а не с ножове, вярвайки, че това поддържа храната жива и уважавана. Има и такива, които казват, че рязането на хляб с острие нарушава неговия дух. Историците все още спорят дали тази вяра идва от древни езически практики или по-късно е била погълната от ортодоксалното християнство като символ на смирение и благодарност.
но сега дори не си спомняте тези дискусии. Просто дъвчеш, спокойно, може би без да мислиш, че носиш в жеста нещо, което е преминало векове. Междувременно сцената остава скучна и точно това е намерението. Хлябът се смесва с слюнката, образувайки хранителен болус, който едва забелязвате, че съществува. Няма за какво да бързате, няма шоу, просто щателен процес, който вече започва да показва признаци, че това парче хляб скоро ще престане да бъде хляб. И тогава осъзнавате, това пътуване няма да бъде епично, а бавно. Бавен, като постоянния шум на дъжд навън. Преглъщате го. Това е толкова естествен акт, че дори не осъзнаваш какво току-що си направил. Българският хляб, сега влажна, безформена купчина, излиза от устата и влиза в тръба, която, ако можеше да се види, щеше да прилича повече на тъмен коридор, с стени, които се движат като нежни вълни. Този коридор е хранопроводът и не е толкова прост, колкото изглежда. Има мускули, които се свиват в координирани движения, това, което лекарите наричат перисталтика, избутвайки хляба надолу, независимо от волята ви. Това е като стар асансьор, който не се интересува какво искате, той ще се спусне със собствено темпо. Усещате първото подхлъзване. Странно е да се мисли, че хлябът, който досега беше под техен контрол, е на автономна територия. Не можете да бързате с движението или да го спрете. Това е неволен, безшумен транспорт, който работи само защото хиляди години еволюция са създали тази почти перфектна система. И изведнъж разбирате защо е толкова трудно да се храните твърде бързо, без да се задавите. Тялото ви не е създадено за това. Работи най-добре в режим стар селянин. Бавно дъвчете, сякаш имате време да освободите. И като говорим за селяни, представете си за момент български селянин от 18 век, седнал на дървена пейка и дъвчещ парче, застоял хляб, напоен с евтино вино. За него актът на преглъщане е повече от физиологичен. Той е част от момент на почивка след дълги часове на уран на земята. Вие, тук, на дивана си, с електрическо осветление и може би осветен екран пред вас, повтаряте същото движение, което този човек правеше в тъмното, с миризмата на дим, проникваща дрехите му. Сцената е монотонна, но завладяваща. Хранителният болус преминава през сфинктери, клапани, които се отварят и затварят като взискателни пазачи, гарантирайки, че хлябът отива в правилната посока и няма да се върне. Тези движения са толкова фини, че дори не ги забелязвате. Но ако можеше да чуе тялото си вътре, щеше да чуе тих шум, почти като звука на дъжд, който все още валеше навън. Да, дори храносмилането има свой собствен вид музика, дори и никога да не сте спирали да я слушате. Тук идва едно любопитство, което малцина знаят. В някои български села е имало поверие, че пиенето на глътка топла вода преди хляб помага на храната да се разхожда по-добре. Днес научно знаем, че температурата на водата има малко влияние върху перисталтиката, но вярването се предава от поколение на поколение като домашна тайна, която дава комфорт. Историците все още спорят дали този навик се е родил от практически наблюдения или ритуали, свързани с древните традиции на гостоприемство, които топлата вода символизира посрещането и подготовката на тялото за получаване на храна. Докато болусът продължава бавното си спускане, осъзнавате красотата на това, което се случва. Това е невидим, автоматичен и абсурдно ефективен процес. Нищо в него не е направено случайно. Хранопроводът, на който никога не обръщате внимание, сега работи за вас, без да искате кредит. Той не се проваля, не зарежда, не се перчи. Той просто прави това, което трябва да направи. И именно с това темпо, почти сънливо, хлябът продължава да се спуска. Има нещо почти медитативно в това да си представиш това.
Ти си неподвижен, но вътре има непрекъснато движение, хореография, която започва веднага, щом си отхапал първата хапка. И няма значение дали сте разсеяни от телевизионно предаване или се взирате в космоса. Хлябът все още е на път. Частица от външния свят сега е включена във вас. И това е странно поетично. Усещате лек натиск, нищо неудобно. Това е хлябът, преминаващ през последния сфинктер на хранопровода, на път да влезе в стомаха. Сякаш сте на път да преминете през порта към друго измерение, напълно различна среда от тази, която сте преживели досега. И без да го осъзнавате, тя минава. Усещате как хлябът достига до стомаха ви. Не буквално, разбира се, нямате толкова сложни сензори, но той знае, че е там. И ако можеше да наблюдава, щеше да види нещо, което не прилича на тиха сцена на първоначално дъвчене. Стомахът е съвсем различна среда. Мускулна торбичка, пълна с гънки, с стени, които се свиват на равни интервали, сякаш месят хляб, за да го превърнат в нещо, което всъщност може да се абсорбира. Това е горещо, влажно и кисело място. Много кисел. Дотолкова, че всяка представа за хляб започва да изчезва. И ето подробностите, които може би не знаете. Стомашните сокове са съставени от солна киселина и ензими като пепсин. Сякаш стомахът е химическа лаборатория, която работи в тишина, разграждайки протеините и подготвяйки хранителните вещества, които да се освобождават малко по малко. Един български хляб, приготвен с бавна ферментация, носи пшенични протеини, които се съпротивляват повече, отколкото си мислите. Но дори и те нямат шанс срещу координираната атака, която се случва вътре. Всяка частица се намалява малко по малко, докато мускулите на стомаха смесват всичко в движение, което прилича на разбъркване на тежък котел. Този образ на котел не е случайен. Помислете за готвачите, които векове наред са разбърквали яхни в българските села, приготвяйки общи ястия, които са събирали всичко налично – зеленчуци, зърнени храни, кости за препитание. Стомахът е точно това – котел. Само в този случай вие сте този, който готви хляба, който току-що сте изяли. Това, което идва, не излиза същото. Всичко се трансформира. И сякаш това не е достатъчно. Има и нотка хумор от природата. Докато стомахът работи, се образува газ. Да, храносмилането на хляба произвежда въздух. Небляскава подробност, но абсолютно неизбежна. И не се чувствайте неудобно. Ако се замислите, представете си българските монаси от 12 век, които са живели, ядейки черен хляб, пълен с фибри и прекарвали цели дни в тишина. Какво се случи през дългите часове в манастирите? Историците все още спорят дали някои практики на мълчание са били преданост или просто стратегии, за да се избегне коментирането на неизбежния страничен ефект от диетите от онова време. Но да се върнем към стомаха, няма за какво да бързаме. Хлябът може да престои с часове, докато се усвоява, смесен с други храни, които сте яли през деня. Времето зависи от количеството и състава на това, което е в чинията ви. Само хляб може да бъде бързо. Хляб с сирена и меса? Пригответе се да изчакате. Сякаш всяко хранене има различно време за обработка, а стомахът е педантичен бюрократ, който не прави изключения. И тук идва едно ексцентрично любопитство. В българската традиция съществува древно поверие, че топлият стомах работи най-добре. Следователно, пиенето на билков чай след хранене се е превърнало в културен навик. Днес проучванията показват, че температурата на напитката има малко пряко влияние върху храносмилането, но ритуалът на пиене на чай, особено мента или лайка, отпуска тялото, което косвено помага на храносмилателния процес. По-скоро става въпрос за това, което ви се случва,
отколкото за хляба. Може да ви е скучно да мислите за това темпо, но именно тази бавност придава смисъл на пътуването. Няма бързане, защото храносмилането не се комбинира спешно. Докато лежите там, слушайки шума на дъжда навън, стомахът ви продължава да работи, смесва, разрежда и разгражда това, което някога е изглеждало твърдо и цялостно. С всяко свиване хлябът губи повече от своята идентичност. И бавно започвате да разбирате. Храносмилането не е просто превръщане на храната в енергия, това е трансформиране на нещо външно в част от вас. Ако обърнете внимание, тази мисъл е почти успокояваща. Парче хляб, което растеше в далечно поле, беше събрано, смляно, изпечено и изядено. Сега се подготвя да стане част от тялото ви. Това е тихата алхимия на стомаха. Тя взема света навън и го внася във вас, в процес, стар колкото самото човечество. Забелязвате, че след дълго време хлябът е почти неузнаваем. Няма по-дефинирани парчета, нито онази характерна миризма на ферментация. Всичко се е превърнало в пъстообразна течност, наречена химус, нещо, което определено няма да се появи в нито едно меню. Именно тази смес сега започва да напуска стомаха в малки дози, преминавайки през тесен порт, наречен пилорус. Този пасаж не се отваря напълно веднага. Той работи като един вид селективен пазач на входа, освобождавайки само това, което е в правилната последователност. Нищо твърде голямо или солидно не е позволено да последва. Пилорът, който никога не сте виждали, е от съществено значение. Ако не работи правилно, храносмилането ще бъде хаос. Или храната ще остане в стомаха твърде дълго, причинявайки дискомфорт, или ще излезе преждевременно, компрометирайки целия процес. Смешно е да се мисли, че нещо толкова малко е толкова решаващо. И дълбоко в себе си този контрол е почти поетичен. Сякаш тялото казва, че всичко трябва да има своето време. Българският хляб не е като индустриализирана бисквитка. Изисква търпение както от тези, които го правят, така и от тези, които го усвояват. И тук започва нова фаза от пътуването – навлизането на хляба в тънките черва. Ако стомахът е бил кипящ котел, тънките черва са по-скоро като най-съвременна лаборатория. Това е мястото, където нещата стават наистина интересни и отнемат много време. Представете си дълга навита тръба, дълга около 7 метра, покрита с хиляди малки гънки, които абсурдно увеличават контактната площ. Това е гениален дизайн, оптимизиран да абсорбира всяко възможно хранително вещество. Сега историческа сцена. В средновековна България се е вярвало, че тялото има вътрешни огньове, които трябва да се поддържат балансирани, за да работи добре храносмилането. Това е свързано с теориите на Хипократ, които влияят на европейската медицина в продължение на векове. Историците все още спорят дали тези идеи са дошли в страната чрез търговските пътища с Византия или са възникнали от по-стари местни традиции. Но дори и без да разбират нищо за ензимите или пилора, тези хора знаят, че бавното хранене и затоплянето след хранене имат значение. Докато размишлявате върху това, мислите и за ролята на панкреаса и черния дроб, които сега играят роля като важни поддържащи актьори. Панкреасът отделя ензими, способни да разграждат останалите мазнини, протеини и въглехидрати. Черният дроб, чрез жлъчката, съхранявана в жлъчния мехур, помага за емулгирането на мазнините, превръщайки ги в нещо, което може да се абсорбира. Всичко това се случва автоматично, без да движите мускул. Тялото ви работи, докато вие просто... Той е тук, слуша дъжда и разбира се, винаги има място за ексцентрични любопитства. В провинциална България има традиция да се пие ракия, местна ракия, в малки дози преди или след хранене,
вярвайки, че тя подпомага храносмилането. Днес знаем, че алкохолът всъщност нарушава храносмилателния процес, ако се консумира в излишък. Но за мнозина този ритуал бил по-скоро социален, отколкото физиологичен тост за живота, храната и общуването. Всичко това минава през ума ви, докато хлябът продължава своето пътуване. Дори не е нужно да правите нищо. Тънките черва с нежни движения провеждат химуса бавно, като гарантират, че нито едно хранително вещество не излиза незабелязано. Почти хипнотично е да се мисли за това. Система, която работи безшумно, непрекъснато, без изобщо да иска признание. Когато се настанявате по-добре, може би оправяйки възглавницата си, идеята, че всичко вътре във вас се случва с това темпо, ви дава странно усещане за мир. Тялото ви не бяга, той съди, той се трансформира, той чака. Сякаш ви напомня, че точно като хляба, животът също се нуждае от време, за да бъде усвоен. Гледате как хлябът навлиза все по-дълбоко и по-дълбоко в тънките черва. И е любопитно да си помислите как нещо толкова светско, хляб, сега е част от такава сложна биологична хореография. Чревните стени продължават бавното си, почти мързеливо движение, водейки този пастообразен химус по пътека, пълна с гънки, вили и микровили. Това е като да се разхождате из село с тесни улички, където всяка малка къща се опитва да извлече нещо от вас. Хранителни вещества, енергия, всякакви ценни трохи. Да, така работи тялото, с почти досадна ефективност. А като говорим за села, си спомняте малките български градчета, които векове наред са били строени в подножието на планината. Невъзможно е да не се свърже този пейзаж с начина, по който червата сякаш прегръщат съдържанието си, събирайки всичко полезно, което носи. Българският хляб, особено тези приготвени с пълнозърнести брашна и естествена ферментация, освобождава хранителните си вещества, бавно, сякаш е създаден за това. Желязо, витамини от група В, разтворими фибри, всичко се използва добре. Дори глюкозата, този злодей, за който се говори днес, влиза в действие тук, поглъщайки се малко по малко, давайки енергия на тялото, което дори не забелязва тази работа. Тук идва една от онези дискусии, които академичните среди обичат. Дали днешният български хляб, по-мек и по-индустриализиран, все още има същата хранителна стойност като селския хляб, консумиран през 19 век. Историците все още спорят дали преходът от обществени пекарни към масово производство е намалил не само вкуса, но и ползите от хляба. Някои твърдят, че загубата е неоспорима. Други смятат, че технологията само е модернизирала процес, който винаги е бил по същество един и същ. Но вие, лежащи там, не се притеснявате твърде много за това. Интуицията ви определено не е. Той продължава да абсорбира хранителни вещества, сякаш няма утре. Панкреатичните ензими продължават да разграждат въглехидратите, протеините и мазнините, докато жлъчните емулгиращи липидите, позволявайки им да се абсорбират. Сякаш всяка секунда се водят мълчаливи преговори. Това парче е мое, това отива в черния дроб, това може да стане енергия сега. Ето едно ексцентрично любопитство. В България все още се срещат хора, които вярват, че яденето на хляб с едра сол преди всяко хранене подготвя тялото. Това е обичай, който смесва традиция и суеверие, предавани от поколение на поколение. Няма научно доказателство, че това има реална разлика в храносмилането, но за мнозина това е ритуал, който свързва тялото и духа с храната, която ще се консумира. И докато се замислите, сцената става още по-интересна. Чревните вили, тези малки издатини, които увеличават абсорбиращата повърхност, изглеждат като малки пръсти, които се опитват да изтискат
всяка полезна капка от химуса. Те работят неуморно, като селяни, които се грижат за безкрайни реколти. Ако можехте да чуете звука, може би щеше да е нещо подобно на шума на хора, които разбъркват зърно на стар пазар. Повтарящ се, но странно успокояващ. Поемате дълбоко въздух, усещайки, че ритъмът на тялото ви е различен, много по-бавен от този на живота навън. Докато светът тече, вътре всичко се случва с търпението на тези, които знаят, че бързането не се съчетава с поглъщане. Осъзнавате, че има нещо почти медитативно в тази идея. Храносмилането е метафора за живота. Нещата трябва да бъдат счупени, трансформирани и обработени, за да станат част от вас. И докато слушате шума на дъжда навън, осъзнавате, че това българско хлебно пътешествие е и пътешествие за времето, паметта и традицията. Нищо не се изхвърля, без първо да се използва пълноценно. Ето как работи тялото ви. Така продължава животът. Сега хлябът пристига до един вид дискретна порта, проход, който свързва тънките черва с дебелите черва. Това е илеоцекалната клапа, име, което звучи по-сложно, отколкото изглежда. Мислете за това като за взискателен портиер, който решава кой да влиза и кога. И изведнъж атмосферата се променя. Това, което някога е било среда, посветена на усвояването на хранителни вещества, сега се трансформира в пространство с по-ефективни функции, практики. Ако в по-голямата част всичко е било свързано с събирането на най-доброто от хляба, в по-голямата част мисията е различна. Да се извлича вода, минерали и да се уплътнява това, което е останало, в нещо, което вече знаете къде ще свърши. Дебелото черво, въпреки не толкова бляскавата си слава, е изключително важно. Това е мястото, където тялото използва повторно водата, нещо толкова ценно, колкото и подценявано. Представете си за момент българския народ, живеещ в селските райони, където недостигът на ресурси превърна всяка чаша вода в ценна стока. Тялото ви прави нещо подобно, не губи. Дори в това, което изглежда като остатък, той намира полза. И тази ефективност е почти движеща. И като стана дума за България, има записи, че през 9-10 век много общности вярвали, че ходенето след хранене помага за активиране на огъня на тялото. Историците все още спорят дали тази практика е имала реална физиологична основа или е била просто начин да се оправдаят кратките разходки след хранене, може би за общуване или наблюдение на полето. Интересното е, че днес знаем, че ходенето след хранене всъщност помага за стимулиране на движението на червата. Може би, без да го осъзнават, те са били прави. В дебелото черво българският хляб вече няма никакъв хляб. Няма вкус, няма текстура, няма идентичност. Това е компактна смесица от влакна, мъртви клетки и микроорганизми. Да, микроорганизми. Ако стройната беше лаборатория, по-голямата част е истинска кооперация, пълна с малки наематели, трилиони бактерии, които живеят и работят там. Някои от тях помагат за разграждането на фибрите, които не можете да усвоите сами, произвеждайки вещества, които хранят клетките в червата. Други – добре. Те произвеждат газове. Резултатът може да не ви хареса, но биологично това е съществена работа. Тук идва едно ексцентрично любопитство. Някои българи все още поддържат обичая да консумират кисело мляко, традиционно ферментирало кисело мляко, като част от ястията, вярвайки, че то поддържа червата щастливи. Тази традиция, която датира от векове, дори е изучавана от учени като Иля Мечников, който свързва консумацията на кисело мляко с дълголетието на българските селяни. Днес знаем, че има основа за това.
Пробиотиците наистина допринасят за здравословния баланс на чревната флора. За момент си представете дебелото черво като оживен панаир с различни бактерии, които си взаимодействат, обменят химическа информация и се борят за пространство. Той е хаотичен и в същото време невероятно организиран. Междувременно водата продължава да се абсорбира, превръщайки тази безформена течност в нещо по-твърдо. Това е бавна, старателна работа, която може да отнеме повече от 24 часа. И докато всичко това се случва, осъзнавате как пътуването на хляба отразява нещо по-голямо – важността на тихата трансформация. Тук няма бързане, дебелото черво работи в собственото си време, без преки пътища, сякаш знае, че за да завърши всеки процес е необходимо да се спазва всяка стъпка. Това е почти урок, скрит в тялото, нищо не е пълно без търпение. Поемаш дълбоко въздух, коригираш позицията си в леглото и за момент се чувстваш част от тази вътрешна хореография. Навън дъждът продължава, отбелязвайки времето. Вътре българският хляб се сбогува, малко по малко, изпълнявайки ролята си да ви храни. Осъзнавате, че в този момент пътешествието на хляба вече не е в същата бързина, ако някога е имало такова. В дебелото черво всичко се случва така, сякаш времето се е забавило. Средата тук е по-тиха, по-стабилна, почти съзерцателна. Край на разбиването на ензими, които се втурват да разграждат хранителните вещества, няма повече суматохата на панкреаса и жлъчния мехур, изпращащи подкрепления. Сякаш тази част от тялото казва: сега, нека просто приключим с висящите въпроси. И хлябът, или това, което е останало от него, се установява в този нов ритъм. Представете си по-малките вили, почти невидими с просто око, вършат неуморната си работа. Те приличат на малки селяни в изолирано село, завършващи деня с прости задачи, като метене на улицата или прибиране на инструменти след суматохата на жътвата. И има смисъл да се мисли така. По-голямата част е място за приготвяне, където това, което е останало от хляба, се трансформира, уплътнява и оформя, подготвяйки се за последния етап от пътуването. И тук идва една от онези любопитни истории, които само България можеше да предложи. В някои райони на страната имаше странен обичай да се съхраняват парчета застоял хляб, за да се нахрани земята. Те били погребвани в градините като дарове, вярвайки, че това помага за наторяването на почвата. Историците все още спорят дали този обичай произхожда от древните езически вярвания или е бил погълнат от християнството като форма на благодарност към земята. Мислите за това и осъзнавате колко перфектна е метафората. Дори в дебелото черво хлябът, който сте яли, продължава да ви храни вече не вас, а бактериите и клетките, които обитават това пространство. Тези бактерии, между другото, са главни герои тук. Те ферментират влакна, които са се съпротивлявали на всички предишни стъпки, произвеждайки късоверижни масни киселини, малки молекули, за които се смята, че хранят клетките на самите черва. Това е впечатляващ цикъл. Вие храните хляба, хлябът храни вас, а микроорганизмите хранят себе си и вас. Ако можехте да видите тази сцена, щеше да изглежда като тих кооператив, където всеки участник дава своя принос, за да проработи всичко. Но разбира се, не всеки страничен продукт от тази ферментация е толкова приятен. Изпускат се газове и това не е новина за никого. И преди да се замислите колко неелегантно звучи това, запомнете, българските монаси, които са живели в изолация в манастири, също са изпитвали това. Може би те дори са развили това съзерцателно мълчание като начин да приемат тези неизбежности на човешкото тяло. Любопитно е да си представим стая от студени камъни, осветена от свещи, където медитираха сериозни и дисциплинирани мъже.
докато телата им следваха същите процеси, като вашите сега. Поемаш дълбоко въздух. Успокояващо е да осъзнаеш, че дори нещо толкова банално, като храносмилането на хляба, те свързва с миналите поколения. В края на краищата човешкото тяло не се е променило толкова много. Докато светът навън работи, бури, прави иновации, тук вътре ритъмът остава наследствен. Всичко е бавно, циклично, предвидимо. И когато водата се отстранява малко по малко и отпадъците стават все по-твърди, започвате да разбирате, това е творба, която не търси аплодисменти. Дебелото черво е дискретно, ефективно и безшумно. Той трансформира това, което вече не е полезно, в нещо, което ще има крайна функция. Не е нужно да мислите за това, не е нужно да се намесвате, просто трябва, нека се случи. Междувременно дъждът навън продължава да вали, с темпо, сякаш отеква в същия ритъм, като това, което се случва вътре във вас. Българският хляб, който някога е бил култура, храна и енергия, сега е точно това, което е останало. Но дори и това, което остава, има цел. Сега забелязвате, че вътрешната среда отново се променя. Хлябът, или по-скоро това, което е останало от него, вече не е сам. Ако преди процесът изглеждаше като индивидуална работа, сега той става колективен. Това е така, защото тук, в дебелото черво, микроорганизмите поемат. Трилиони от тях. Това е като да навлезете в хаотичен пазар, пълен, с невидими гласове, преговори и обмен. Да, тялото ви е дом на цяла екосистема и този български хляб се е превърнал в основна валута за размяна. Тези микроорганизми не са там просто случайно, те имат специфични функции. Много ферментират фибри, които са се съпротивлявали на храносмилането в тънките черва, превръщайки ги в полезни вещества, като късоверижни мастни киселини. Тези молекули от своя страна хранят клетките на самите черва, поддържайки го здрав и функциониращ. Очарователно е да мислите, че не просто смилате хляб. Вие подхранвате себе си, а също и микроскопичната вселена, която работи за вас. И ето едно любопитство, което може би не знаете. България е известна в цял свят със своето кисело мляко, което съдържа бактерията Lactobacillus bulgaricus. Този сорт е открит в началото на 20 век и все още се счита за основен за производството на традиционни кисели млека. Историците все още спорят дали тази традиция на ферментация е възникнала като битов инцидент или е умишлена техника, разработена от трако-българските народи за запазване на млякото в рудиментарни условия. Факт е, че много преди науката да обясни ползите, българите вече са знаели, че микроорганизмите могат да бъдат мощни съюзници на тялото. Мислите за смесването на хляба с тази бактериална общност и осъзнавате колко симбиотично е всичко. Те получават храна, а в замяна ви помагат да извлечете повече хранителни вещества, да произвеждате витамини като К и някои витамини от група В и дори да поддържате баланса на тази вътрешна среда. Сякаш се случва микроскопична дипломация, където всяка бактерия играе съществена роля в цялостната хармония. И разбира се, не всеки ефект от това партньорство е толкова приятен. Ферментацията също произвежда газове, нещо неизбежно, но напълно естествено. Сякаш процесът има неизбежен страничен продукт, като се помни, че дори и най-сложната система има своите малки несъвършенства. И ако ви е неудобно, не забравяйте, дори селските български семейства, които прекарват голяма част от деня в ядене на плътни пълнозърнести хлябове, се отнасят към него като към нормална част от живота. Нямаше мистерия, нямаше смущение. Просто приемане, че тялото прави това, което трябва да направи. Тъй като хлябът се разгражда и споделя от тази истинска армия от микроорганизми, разбирате, че нищо по време на това пътуване не се губи.
Всяка част има съдба, енергия, хранене, укрепване. Дори това, което е останало, в крайна сметка ще изпълни функция. И има нещо дълбоко човешко в това. Превръщането на това, което изглежда безполезно, в нещо полезно. Поемате дълбоко въздух и усещате колко успокояващо е това изображение. Вътре работата продължава непрекъснато, педантично и почти безшумно. Отвън дъждът продължава да вали, като постоянно напомняне, че животът продължава в цикли, винаги бавно, но непрекъснато. И се усмихвате на иронията. Всичко започна с едно просто парче български хляб. Сега това е част от невидим диалог между вас и трилионите същества, които обитават тялото ви. Това, което е останало от хляба, бавно си проправя път през дебелото черво и започвате да забелязвате, че тази стъпка е по-дълга от всички предишни. Това е мястото, където тялото наистина се забавя, сякаш иска да каже: нека се възползваме максимално от това, което все още имаме. Това е работа по усъвършенстване, отстраняване на водата, абсорбиране на минерали и консолидиране на отпадъците. Всичко това с темпо, което граничи със съзерцание. Ако храносмилането беше пътуване, това щеше да е частта, в която влакът се движи бавно, така че пътниците да могат да наблюдават пейзажа. Можете да си представите какво би било да погледнете вътре в себе си точно сега. Дебели мускулни стени, бавни контракции, които изтласкват хранителния болус, който вече няма останал хляб, към края на опашката. Любопитно е да се мисли, че това движение, наречено перисталтика, работи дори когато спите. Тялото не спира. Работи тихо, дори когато лежите, слушайки тихия звук на дъжда навън. Тук идва исторически паралел. Векове наред българските селяни вярвали, че определени ритуали помагат да се събуди тялото, за да се улесни храносмилането. Една такава практика включва ходене бос по трева на разсъмване, вярвайки, че това стимулира вътрешния огън. Историците все още спорят дали тази традиция е свързана с древни езически практики или е просто начин за свързване с земята. Интересното е, че сега знаем, че леките дейности като ходене всъщност помагат за движението на червата, ускорявайки този последен етап от храносмилането. Докато размишлявате върху това, осъзнавате, че тук не се случва нищо бляскаво. Това, което е останало от хляба, е основно съединение от фибри, бактерии и отпадъци. Но дори и това има цел. Бактериите продължават да работят, ферментират малки части от твърди влакна и произвеждат съединения, които хранят клетките в червата. И в същото време водата се отстранява, превръщайки този материал в нещо достатъчно твърдо, за да бъде елиминиран. Ексцентрично любопитство, което се свързва с този момент. В България, особено в селските райони, е обичайно да се консумират гъсти супи, приготвени от остатъци от хляб, наречени попара. Този навик, освен че избягва разхищението, отразява дълбока културна стойност. Нищо не трябва да се изхвърля, ако все още може да служи за някаква цел. Същата тази логика изглежда се повтаря и във вас. Нищо просто не се изхвърля, без първо да се използва пълноценно. Най-очарователното е да осъзнаем, че дори в тази последна фаза процесът остава перфектно координирана хореография. Мускулните контракции изтласкват хранителния болус по ритмичен начин. Бактериите продължават да ферментират каквото могат. Клетките продължават да абсорбират вода и минерали. Това е мълчаливо, почти медитативно усилие, което превръща останалата част от хляба в нещо, което скоро ще остави тялото ви безцеремонно. Поемате дълбоко въздух, настройвате тялото си в леглото и чувствате странно облегчение при мисълта, че всичко това се случва без вашето внимание. Няма за какво да бързате. Няма драма. Просто система, която работи, точно както винаги е работила.
И с това почти хипнотично темпо започвате да осъзнавате, че това пътуване е по-малко за хляба, а повече за това, колко търпеливо тялото ви знае как да бъде. Навън дъждът продължава. А вътре българският хляб изпълнява последната си задача – да се трансформира напълно, докато вече не е разпознаваем. На този етап българският хляб вече не съществува като хляб. Дори не като храна в обикновения смисъл на думата. Той се е превърнал в нещо напълно ново – смес от влакна, микроорганизми, отпадъчни води и минерали, които все още могат да бъдат преработени. Любопитно е да се мисли, че нещо, което е започнало с толкова много аромат и текстура, изпечено внимателно във фурна, с обещание за вкус и енергия, сега се свежда до нещо, което вероятно не бихте предпочели да си представите в детайли. И все пак това е от съществено значение. Тялото няма интерес да поддържа кулинарни спомени. За него хлябът е просто суровина, която трябва да се разложи и използва. Всичко останало, което вече не служи, продължава по пътя, мълчаливо и без драма. В това почти се усеща ирония. Едно парче българска култура, изпълнено с традиции и символика, сега не е нищо друго, освен отпадъци, които трябва да бъдат изхвърлени. Това е неудобно, но истинско напомняне. Всичко, което идва, трябва в даден момент да излезе наяве. А ето и една интересна историческа рефлексия. По време на османската окупация хлябът придобива още по-голямо значение в България, превръщайки се в символ на съпротива и културна идентичност. Яденето на домашен хляб с рецепти на предците беше мълчалив начин да се запазят традициите на хората живи. Историците все още спорят дали някои типични рецепти от онова време, особено тези, направени с по-селски зърна, са възникнали като необходимост или като политически акт, маскиран като готвене. Във всеки случай хлябът винаги е бил повече от храна. Но вътре във вас, в този момент, вече няма място за символика. Бактериите продължават дискретната си работа, ферментирайки каквото могат, докато дебелото черво премахва останалата вода и оформя отпадъците в окончателна форма. Това е краят на дълго пътуване, което започна с непретенциозна хапка. Парче хляб, което някога е било символ, сега е просто материя в транзит. Тук идва едно ексцентрично любопитство. Много древни българи вярвали, че изгарянето на парчета в твърден хляб прогонва злите духове от къщата. Може би има нещо успокояващо в тази идея, че дори това, което вече не служи, може да има крайна цел. И в известен смисъл точно това се случва вътре във вас. Хлябът, сега неузнаваем, изпълнява последната си роля, преди да бъде изхвърлен. Поемате дълбоко въздух и мислите колко елегантен е този процес, дори в своята простота. Нищо не се случва случайно. Всеки ензим, всяка бактерия, всяка мускулна контракция работят, за да гарантират, че това парче хляб се използва пълноценно. Това е почти поетично, дори ако краят е всичко друго, но не и бляскав. Междувременно навън дъждът продължава с постоянен звук, който приспива мислите ви. И осъзнавате, че както водата, която пада от небето, винаги намира дестинация, така и българският хляб, който сте яли, също е изпълнил траекторията си, макар и сега да е само това, което е останало. Започвате да мислите, че това бавно пътуване на хляба не е само биологично, то е и историческо. Яденето на хляб в България никога не е било изолиран акт. Тя беше и все още е част от нещо много по-голямо. От векове хлябът е в центъра на българските трапези, не само като храна, но и като символ на живота и общността. Спомняте си как се приготвяше брашно, вода, мая и търпение. Прости съставки, превърнати в нещо, което носи със себе си поколения истории.
Традиционните български пекарни, особено тези, които все още съществуват в селата, изглеждат като портал към миналото. Каменни пещи, рецепти, предавани от родители на деца и обичая да се предлага хляб на посетителите в знак за добре дошли. Любопитно е как тези традиции издържат изпитанието на времето, дори когато светът става все по-бърз и по-бърз. Историците все още спорят дали тази силна връзка на хората с хляба има корени в древните тракийски римски практики или се е засилила едва през средновековието под влиянието на православните църкви, които са го използвали в свещени ритуали. Представете си тези сцени. Селяни, събрани да пекат хляб в общи пещи, разговарящи за реколтата, докато децата тичат по тесните улички. И мълчаливо осъзнава, че по някакъв начин е свързан с тях. Парчето хляб, което сте яли, е пряк наследник на същата храна, която е поддържала семейства, монаси и пътешественици от векове. Сега тя е във вас, завършвайки пътуване, което свързва минало и настояще. И ето едно ексцентрично любопитство. Има български обичай да се отбелязва хляб с знака на кръста, преди да се разреже, като начин да се благослови храната. В някои села се смята, че пропускането на тази стъпка може да донесе лош късмет или да накара хляба да не нахрани душата. Това са малки жестове, които показват как хлябът надхвърля идеята да бъде просто храна. Но вътре във вас целият този културен товар вече не съществува. Хлябът, който започна като символ, сега е само част от биологичен процес. И парадоксално, това не намалява стойността му. Напротив, преобразуването е доказателство, че той е изпълнил функцията си. Тя ви храни, става част от тялото ви, дава енергия на мускулите ви, може би дори на мислите ви сега. Докато се настанявате още малко, усещате как цялата тази история изглежда придобива почти медитативен тон. Навън дъждът продължава да вали. И осъзнавате, този хляб, който се е родил от делото на човешките ръце, оформен от вековна традиция, сега е част от вас. Осъзнавате, че храносмилането никога не е било само физически процес. Почти невъзможно е да се пренебрегне колко много се свързва с емоционалното, психологическото и дори духовното. Яденето на хляб, особено традиционен български хляб, е акт, който носи спомени и в известен смисъл комфорт. Може би затова в толкова много култури хлябът е свързан с идеите за споделяне, за гостоприемство, за пълна трапеза. Когато го дъвчете, вие не просто храните тялото, по някакъв начин тя съживява вековете на човешките навици. И тук идва един любопитен момент. Съвременните психолози и диетолози обсъждат как актът на ядене на културно значими храни може да повлияе на настроението и дори на нивото на удовлетвореност от живота. Историците все още спорят дали българските традиции за споделяне на хляб, особено в православните ритуали, при които хлябът се споделя между присъстващите, са възникнали само като религиозни практики или като метод за укрепване на връзките между общността. Както и да е, не може да се отрече, че има нещо успокояващо в това да знаеш, че това парче хляб, което храносмилане, вече е част от толкова много истории. Но помислете и за интимната връзка между тялото и ума. Когато дъвчете този хляб, мозъкът ви регистрираше удоволствие, комфорт, може би дори носталгия. И сега, когато бавно се трансформира в енергия и хранителни вещества, забелязвате как цялото тяло участва в това преживяване. Хормони като серотонин, голяма част от който се произвежда в червата, започват да се освобождават, създавайки това леко усещане за благополучие след хранене. Не става въпрос само за хранене, става въпрос за усещане. Ексцентрично любопитство.
В някои български села все още има традиция да се запазва първата филия прясно изпечен хляб за предците. Не е за изяждане от никого. Намира се във ъгъла на кухнята, сякаш в дома винаги има маса, запазена за тези, които са дошли преди това. За мнозина това е символичен жест на уважение. Размишлявате, може би храносмилането също е това. Диалог между миналото и настоящето, между това, което идва отвън и това, което става част от вас. Хлябът, който някога е бил зърно, а след това брашно, който е преминал през човешките ръце, сега е напълно интегриран във вашето тяло. Това е непрекъсната верига от трансформации, която говори колкото за биологията, толкова и за смисъла. Докато усещате повтарящия се звук на дъжд навън, осъзнавате как това бавно темпо е почти терапевтично. Нищо не прибързва този процес. Без значение колко бягате през деня, храносмилането следва своето време. Точно като живота, тя настоява да преподава. Всичко трябва да се обработва спокойно, за да има смисъл. Сега, докато мислено следите това пътуване, осъзнавате, че има нещо любопитно – скуката. Да, скука. И това не е лошо, точно обратното. Човешкото тяло изглежда е проектирано да функционира с темпо, което не съответства на непосредствеността, която доминира във външния свят. Храносмилането не бърза, то е бавен, повтарящ се и странно успокояващо. Осъзнавате как този вътрешен процес отразява житейския урок. Помислете за това, българският хляб, който ядохте преди часове, все още се обработва, стъпка по стъпка, с грижа, която граничи с упоритост. И няма начин да се ускори това. Няма бутон обработка по-бързо. Природата казва, че някои неща се нуждаят от време, че стъпките не могат да бъдат прескочени. Това е размисълът, който може да е минавал през ума на един български монах от 14 век, който седи в уединен манастир и бавно дъвче парчето си хляб. Историците все още спорят дали практиката на съзнателно хранене, която виждаме днес в толкова много съвременни книги, има корени в православните религиозни ритуали, в които всяко хранене се третира като възможност за съзерцание. И има и известен хумор в тази скука. Представете си, че хлябът, толкова пълен с индивидуалност, когато е бил на масата, сега е просто тих пътник във влака, който спира на всяка гара. Може да сте нетърпеливи, но няма смисъл. Този влак не променя скоростта. Той върви бавно и това е добре. Ексцентрично любопитство. В някои български села е имало популярна поговорка, че забързаният хляб не храни. Той служи като предупреждение за пекарите, а също и за живота като цяло. Нещата, направени набързо, не поддържат никого задълго. Интересното е, че тази поговорка се вписва идеално в това, което тялото ви прави в момента. Усвоява бавно, за да се гарантира, че всяка част се наслаждава. Като мислите за това, се чувствате странно по-спокойни. Сякаш собственото ви тяло ви напомня: забавете темпото, ползват. Дори това, което изглежда досадна, има цел. И дълбоко в себе си този монотонен ритъм дава стабилност на това, което сте. Чувате дъжда, усещате тялото си тежко и осъзнавате, че всичко работи, без да се налага да се намесвате. Можете просто така да бъде. И тази мисъл сама по себе си е почти покана за почивка. Продължавате мислено да следвате това пътуване и започвате да осъзнавате нещо любопитно. Храносмилането не се случва изолирано. Не само стомахът, червата и ензимите работят сами. Цялото тяло участва мълчаливо в колективно усилие, което рядко забелязвате. Сякаш всеки орган, клетка и система си сътрудничат, за да превърнат това парче, български хляб, във вас. Сърцето изпомпва кръв,
която пренася новоабсорбираните хранителни вещества до всяка част на тялото. Черният дроб, който е получил глюкозата, извлечена от хляба, я превръща в резерви или я разпределя като непосредствена енергия. Дори мускулите, които сякаш просто лежат с вас в момента, получават малки дози от тази енергия, готови да ги използват, когато е необходимо. Това е впечатляваща хореография като голям хор, в който всеки глас пее в точния момент, образувайки хармонично цяло. Спомняте си как в българските села хлябът се е приготвял комунално. Всяко семейство допринесе малко брашно, дърва за огрев, ръце за умесване на тестото. Историците все още спорят дали тази практика е родена по необходимост или като социален ритуал, укрепващ връзките между съседите. Във всеки случай хлябът винаги е бил плод на сътрудничеството и в известен смисъл същото се случва и сега във вас. Всяка част от тялото ви си сътрудничи, за да преработи това, което някога е било пшеница, вода и сол. Ексцентрично любопитство, което съответства на този момент. Има български обичай да се храни къщата. В някои региони, преди хранене, до камината се слага парче хляб, сякаш е символично приношение към дома, благодарейки за подслона и единството на семейството. Може би за това мисленето за храносмилането като за нещо колективно има толкова много смисъл. Точно като живата къща, цялото тяло участва в акта на посрещане и трансформиране на храната. Вие си представяте този хляб, който пътува вътре във вас, разглобява, преразпределя се и интегрира. Няма бързане, няма отпадъци. Всяка молекула намира своето място. Почти невъзможно е да не сравните това с живота. Всичко, което идва при вас, трябва да бъде обработено, абсорбирано, трансформирано. Някои неща се превръщат в енергия, други – учене. Някои просто преминават и си тръгват. Докато дъждът продължава да удря по прозореца, осъзнавате как този образ на тяло и хляб, работещи заедно, носи неочакван комфорт. Това е сигурността, че дори и без неговата намеса всичко намира начин. Българският хляб, който сега е толкова далеч от начина, по който е дошъл, е напълно интегриран с вас. Стигнахме до края на пътуването. Българският хляб, който започна като нещо топло, хрупкаво и изпълнено с история, сега вече не съществува като храна. Той беше демонтиран, реорганизиран, погълнат и трансформиран. Това, което е останало – фибри, отпадъчни води, мъртви клетки и микроорганизми, е готово да напусне тялото. Любопитно е да се мисли, че целият този процес, който изглежда толкова обикновен, всъщност е цикъл на живот и трансформация. Хлябът, който се е родил от земята, преминал е през човешките ръце и е придобил културно значение, сега се сбогува с вас, мълчаливо, изпълнявайки последната си роля. Почти се усмихвате, когато осъзнаете, че в това сбогуване няма церемония. Тялото не се нуждае от ритуали, за да елиминира това, което вече не служи. Тя просто следва своя ход, както е било още преди да се родите. И все пак има нещо поетично в тази простота. Хлябът беше храна, беше енергия, беше част от теб и сега, без фанфари, си тръгва. Тук идва един образ, който заслужава да се помни. Помислете за българските селяни преди векове, които са виждали хляба като нещо свещено, което никога не е изхвърляно без крайна цел. Историците все още спорят дали този възглед е чисто духовен или е роден от необходимостта да се цени всяка троха във времена на недостиг. Но е трудно да не се идентифицираме с това мълчаливо уважение към храната. В крайна сметка дори това, което сега напуска тялото му, е изиграло незаменима роля. И сякаш това не е достатъчно, винаги има място за ексцентрично любопитство. В някои части на България се смяташе, че хлябът,
оставен отстрани на пътя, храни изгубените души, прост жест на състрадание към бездомните. Обичай, който смесва духовност и солидарност, сякаш дори забравено парче може да промени нещата. Поемате дълбоко въздух, усещате тялото си тежко и осъзнавате, това дълго пътуване не е само за храносмилането. Ставаше дума за търпение, трансформация и приемственост. Българският хляб, който започна като символ, сега е част от вас. И скоро това, което е останало от него, просто ще си тръгне по пътя, тъй като всичко в живота трябва да си отиде. Навън дъждът продължава. Константа. Тих. И чувствате, че най-накрая можете да си починете, знаейки, че всичко е изпълнило предназначението си. Сега, след като сте проследили цялото пътуване, позволете си да забавите още повече. Почувствайте как дишането става все по-дълбоко и по-бавно, сякаш всяко вдишване е тиха прегръдка, която успокоява. Представете си цялото си тяло в хармония, функциониращо перфектно, без да се налага да правите нищо. Българският хляб, който преминава през всяка извивка, всяка гънка и всяка клетка, изпълнява своята роля. Не трябва да се полагат повече усилия. Остава само спокойствието да знаеш, че всичко е наред. Докато светът навън все още работи, вътре времето е различно. Дъждът, който продължава да вали нежно, сякаш се слива с ритъма на тялото му, постоянен, тих, безкраен. Усещате как мускулите се отпускат, тежестта на деня се разсейва и осъзнавате колко е хубаво просто да си позволите да съществувате. Няма нужда да мислите за това, което е било или какво ще дойде. Сега всичко, което има значение, е този момент. Може би някъде във вас споменът за хляба все още отеква. Не като храна, а като символ. За грижата, за историята, за трансформацията. И с това идва и сигурността, че всичко, което получавате, живеете и обработвате, се интегрира с това, което сте, по някакъв начин. Така че, почивка. Нека спокойствието заема всяко пространство. Чувствайте се в безопасност, сякаш сте защитени в тих подслон, слушайки дъжда на заден план. Дишам. Освобождавам и си позволете просто да бъдете. Сега зависи от вас да вървите малко по малко към себе си. Лежите, усещате тялото си тежко, сякаш всеки мускул най-накрая е разбрал, че е време за почивка. Няма спешност, няма шум, освен онзи постоянен звук на дъжд, който сякаш идва отдалеч, може би се блъска в стари дървени покриви в някое забравено село. Сякаш си там, в обикновена къща, където времето тече по-бавно. Българският хляб, който започна това пътуване с такава сила, вече е спомен. Фрагмент от това, което беше разтворено и разпръснато от вас, мълчаливо и трансформирано. Помислете за траекторията му. Тя започва като зърно, отглежда се на полета, на които може да са били свидетели на войни и празненства, събира се от ръце, които също държат мотики и прегръщат деца, смила, смесва, ферментира и се поставя в фурната. Тя се превърна в хляб. След това те подмина, ухапан, сдъвкан, разглобен, погълнат. Сега тя вече не съществува като твърда материя. Тя съществува като енергия, като хранителни вещества, като част от това, което сте. И може би, просто може би, това е истинската съдба на всичко. Да спрете да бъдете нещо, за да станете някой. Българските селяни са знаели това, без да знаят. Когато пекли хляба и го споделяли с семейството или съседите, те мълчаливо казвали: ето едно парче от мен, което става нас. И дълбоко в себе си това е, което тялото прави през цялото време. Тя трансформира това, което идва отвън, в нещо, което става част от вас. Прост и в същото време дълбоко символичен акт. Чувате дъжда и осъзнавате как изглежда това
което се случва вътре във вас. Капки падат, събират се, следват невидими курсове, винаги намират дестинация. Нищо в природата не стои неподвижно. Нито водата, нито зърната, които се превърнаха в хляб, нито вие. Всичко е в движение, дори когато изглежда, че е в покой. Може би затова тялото е толкова мъдро. Той знае, че важните процеси не се прибързват. Храносмилането, което следвахте като любопитен зрител, напомня за това. Нещата се нуждаят от време, за да се трансформират. Хлябът не става част от вас за една нощ. Има път, пълен със спирки, срещи и трансформации. И дълбоко в себе си е така с почти всичко в живота. Спомняте си миризмата на още топлия хляб в началото на това пътуване. Може би в този момент се почувства гладен. Същият този хляб е просто енергия, разпръсната във всяка клетка. Помислете какво означава това, всяка мисъл, която имате в момента, всеки удар на сърцето, всеки дълбок дъх, който ви приспива. Всичко това има малко от този хляб. Той престана да съществува като себе си, за да можете да продължите да бъдете себе си. И тази мисъл е успокояваща, защото показва, че животът се състои от тези малки мълчаливи дарения. Точно като хляба, всяко преживяване, всеки човек, който пресече пътя ви, оставя нещо във вас. Някои неща обработвате бързо, други отнема време. Но в крайна сметка всичко се абсорбира, трансформира, интегрира. Дъждът продължава. Тя не бърза. И не е нужно да го имате. Външният свят може да продължи да работи, но тук, в този момент, вие сте защитени. Вътре в тялото ви всичко работи перфектно. Извън него всичко е достатъчно далеч, за да не стигне до вас. Само ти, постоянният шум на дъжд и спокойствието на съзнанието, да знаеш, че нищо не трябва да се решава сега. Вдишвате дълбоко. Въздухът навлиза, свеж, изпълваш дробовете му, сякаш отмива остатъка от деня, който е останал след себе си. И докато издишва, той чувства почти физическо облегчение, сякаш може да се освободи от тежестта на притесненията, които все още настояваха да останат. Гледате ги един по един да се разтварят като хляб, който е престанал да съществува като хляб. Те губят формата си, губят силата си и стават нищо. Мислите ви се забавят. Те все още идват, но вече не бързат. Те изглеждат като размити образи, може би спомен от детството, скъпо лице, житно поле, люлеещо се на вятъра. Не се опитвате да държите тези изображения. Те преминават като химус в червата, следвайки потока без съпротивление. Забелязвате как цялото ви тяло е съединено в тази почивка. Сърце, бели дробове, мускули, мозък. Всички мълчаливи, всички работят заедно, за да ви запазят тук, в безопасност. Сякаш си в древен манастир, заобиколен от дебели стени, защитен от бурята. Няма значение какво има там, вътре сте спокойни. Българският хляб изпълни своята роля. И днес изпълнихте и своите. Сега няма какво повече да се прави. Без цел, без усилие. Просто бъди. Просто усещам тялото тежко, дишането бавно, умът се колебае между съзнанието и съня. Запомнете, точно като онова парче хляб, което търпеливо се е превърнало в част от вас, всичко в живота се нуждае от време, за да се интегрира. Радостите, болките, промените, всичко трябва да бъде усвоено. И това не се случва набързо. Сега си представете, че сте в къща в провинцията. Навън нощта е дълбока и дъждът продължава да вали, но вътре в нея има топлина. Горяща камина, далечната миризма на прясно изпечен хляб, може би забравена чаша чай на дървена маса. Лежиш на обикновено легло, покрит с тежко одеяло и никой не те притиска. Няма часовник, който да отбелязва часа. Само звукът на дъжда и топлината на собственото ти тяло.
което знае точно какво да прави, без да се налага да мислиш. Поемаш още един дълбок дъх. И докато правите това, имате чувството, че цялата тежест, която сте носили през деня, се разтваря. Вие сте в безопасност. Внимавате. Най-накрая можете да го пуснете. Хлябът вече е завършил пътуването си. Сега е ваш ред да започнете своя, бавното и безшумно пътуване към съня. И докато дъждът продължава да вали, вие просто плувки. Той се носи сякаш увиснал в пространство между съня и будността, където времето престава да има значение. Дъждовните капки навън се превръщат почти в мантра, повтарящ се звук, който приспива мислите ви, разтваряйки ги малко по малко, докато вече не са мисли, а само усещания. Любопитно е как това състояние прилича на началото на пътуването на хляба. То също започва с нещо твърдо, пълно с форма и идентичност и бавно се разплита, докато не става част от нещо по-голямо. Сега се отървавате от твърдите форми на деня, ангажиментите, тревогите, вътрешните диалози, за да се превърнете в просто присъствие. И в това присъствие намирате покой. Сякаш се разхожда през празно българско поле в дълга нощ, слушайки само шума на вятъра, който минава между класовете на пшеницата. В тази област няма бързане, няма да отидеш никъде. Просто вървете, усещайки земята под краката, дишайте дълбоко, оставяйки пейзажа да ви обгърне. Това е място, което съществува само за вас, без изисквания, без шум, без никой, който да се нуждае от вас в момента. Спомняте си селяните, които след цял работен ден седяха тихо, ядяха хляб и слушаха дъжда. Те не се нуждаеха от големи разсейвания, за да почувстват мир, просто трябваше да бъдат. И сега разбирате това по начин, който не минава през ума, а през тялото. Тялото знае как да си почива, той знае как да се преобрази, той знае как да ви върне в равновесие, точно както знае как да смила парче хляб, без да се налага да мислите за това. Всеки мускул се отпуска, лицето омеква. Раменете потъват в матрака и дишането става още по-бавно. Усещате приятната тежест на завивките, сякаш са ръце, които ви държат здраво. Тук няма опасност, няма от какво да се страхувате. Светът навън може да продължи да бъде такъв, какъвто е, заед, непредсказуем, понякога тежък, но вътре, в това малко пространство, има само мир. И когато сънят започне да ви обгръща, осъзнавате, всичко, което трябваше да се направи днес, вече е направено. Хлябът е изпълнил своя цикъл. Вие изпълнихте своите. И сега, като водата, която намира пътя си към реката, като дъжда, който винаги достига до земята, вие също следвате естествения си път. Заспиване. Остави се. Вие сте в безопасност. Вие сте у дома си, в тялото си, в почивката си, в свободното си време.